Здравейте, уважаеми зрители! Днес по-голямата част от предаването ще посветим на празника Петков ден. Българската православна църква тачи паметта и припомня живота и делото на света преподобна Петка Параскева на 14 октомври. Света преподобна Параскева Българска е една от най-прославените и почитани светици в целия православен свят. Нейното житие разказва, че тя е живяла през 11 век, родното й място е било град Епивад, а благочестивият й живот е пример за подражание за всички християни. В рамките на днешното предаване обаче ще поставим акцент върху вярванията и традициите, свързани с народното честване на Петков ден. Останете с фолклорна трапеза! Сега стартираме със специален поздрав към именниците! Любяце! От нашия народ Света Петка се възприема като покровителка на децата. Освен като такава, светицата се почита и като защитница на семейството. В народните легенди тя се описва като змия, пазителка на дома. Затова на Петков ден се месят колаци, като най-големият от тях се нарича на Света Петка. Хлябът и къщата трябва да се поръсят със светена вода и всички от семейството да се поклонят трикратно на погачата. Чували ли сте израза «бабино лято»?
В някои краища на България старите хора наричали така месец октомври. Причината за това е топлото време през първата половина на месеца. Точно тези октомврийски слънчеви дни били използвани за прибирането на последната останала реколта. Заети с тежък труд по цял ден на полето, в градините и в лозята, българите нямали време за веселие и забави. Затова и празниците през октомври започват едва през втората половина на месеца. Началото бележи именно Петков ден, 14 октомври. Ето още един популярен народен израз. На Петков ден ралото ти да е под стрехата. С
тези думи, само в едно изречение, се обобщава смисъла на празника. Край на полската работа, време е да се посрещне новия сезон, зимата. Започва дългият цикъл на зимните празници. Затова този ден се възприема като специален и се правят курбани и зборове. Гено на збора ша иде, гено льо, гюлче цъфнало. На збора в караона, гено льо, гюлче цъфнало. Убави момита с грява, гено льо, гюлче цъфнало. Мама на гено думаше, гено льо, гюлче цъфнало. Не ходи гено на збора, гено льо, гюлче цъфнало. На збора в Ако сте редовни зрители на фолклорна трапеза, то със сигурност ще знаете, че много от народните ни празници са свързани с поверия. И Петков ден не прави изключение. Едно от тези поверия гласи: от Петков ден до Димитров ден не се работи с вълна, не се круи и не се шие. Вярва се, че ако човек облече дреха шита между тези два големи празника, ще се разболее. Тези висок мани шията и за Тодора питаха, и я Тодора да доди, да доди да на полези. Да доди да на полези, да не закъса скоците, да не закъса скоците, да не зачупят идите. Малко по-рано в предаването споменах, че в празничния календар на българите Петков ден поставя началото на зимните празници. Ето защо се отбелязва със специална трапеза. Тя включва ястия от овче месо, курбан чорба, различни гозби с праслук, сърми. Като предаване, което поставя акцент върху кулинарните традиции на българите, фолклорна трапеза и днес ще ви зарадва със стари нашински рецепти. Първата от тях е праз с ориз и сини сливи на фурна. Това ястие е едно от традиционните за село Петко Каравелово, община Полски Тръмбеш. Нека да научим как се приготвя. Ориз с праз и сини сливи. Изпържва се праза, изпържва се и ориза и се слага посолява се с червен пипер и солчица и се слага съотношение 1:4. Слагат се сливките и се мята във фурната и се изпича. За колко време? Половин час. Има достатъчно и за половин час. Топло или студено се консумира?
Ми може и топ, ми може и студено, зависи от характера, нали, на домакините, кой как иска да се го... Това всеки ден ли се слага на трапезата или се приготвя предимно по празник? Не, не, може и всеки ден да се приготвя. Особено зимата е хубаво с сини сливи сушени. Прас с ориз и сини сливи на фурна. Необходими продукти. Прас лук 3-4 стръка. Ориз 1 чайна чаша. Сушени сини сливи 10-15 броя. Олио 1 чайна чаша. Вода 4 чайни чаши. Сол на вкус, черен пипер, магданоз. Да знаеш, Мари, да знаеш, Мари, да знаеш, ама не знаеш. Како ми момче, път мина, Мари, път мина, Мари, замина. На раме коня седеше, Мари, мъжко седите, държеше. Стегни го, Мари, питай го, Мари, пре момче, младо търговче. Имаш ли булче, убаво, а бре, имаш ли дремче, дичица? Остаеш ли си булчето, а бре, продаваш ли си, дичица? Ако си булче, остае, Мари, ако си дица, продава. За него ще са ужени, Мари, че ми е момче на сърце. Следващата рецепта в днешния епизод на Фолклорна трапеза е отново от празничната трапеза на Петковден. Ето как готвят сърми в град Баня. Иванка Петкова Муратева се казвам. На колко си години, Лели Ванка? 73 години съм. Какво ще ни изготвиш днес? Ами днес ще ви изготвя една традиционна гозба, сърмички с лападец. Хубаво е с пресни, с такива продукти да се приготвя тази гозба. Какво включва? Кажи. Ами, трябва най-напред да имаме листа от лападец. Тези в бираги в градината, но те имат отзад една много дебела жила. Тази, която е. И затова най-напред, като ги набера, измивам ги хубаво и с нощчето много старателно махам дебелата жила, която е отзад. Така, приготвените листа се слагат за много малко в вода, гореща, но да не е съвсем вряла, някъде между 80, преди да заври, 80-90 градуса, за да може листата да умекнат и за да може да, за да след това да се свиват. Ето така се махат тези жилки отзад. А трябва ли да е подсолена или не? Но може много малко. И така тези листа след това ги слагам във водичка и ето приемат такъв вид. Вижте как са умекнали вече и са готови за свиване. В това време, като си приготвя нещата, какво друго е необходимо? Предварително е хубаво всичко да се приготви. Пресен лук, едно морковче се слага, ориза предварително го измивам в студена водичка. Приготвям си домати от консерва, червен пипер, черно пиперче, както казва там. Лутито, нали? И след това подправките, които са необходими, е гьозо, джоджи, нали? И магданоз. Това са. И олиото е вече в началото. Слагаме го на той на котлона. Добавяме олиото. И след, докато олиото загрее, ни режем лука. Да. Лука на ситничко се реже така. И пресния лук е, и той е ароматен, нали? От градината. От градината, разбира се, като още сме го засяли есенно време. Казваме, че
есенно време има така едни малки балучка, се казва, и го сеем още рано. Да, и да, олиото загря и го слагаме лука. Лекичко се запържа, защото не са много полезни за пръшките, нали? Но, колкото да умекне. Колкото да умекне, той е много нежен, нали? Не като този стария лук, тъй че не му е необходимо много да се такова да види. В това време слагам и малко, режем морковчето. Когато можем, морковчето е възможно и да се настържа на ренденци, но може и да се нарежи на малки. Според вкуса и предпочитанията. Предпочитанията, да. Друго нещо казвам също, когато домакинята разполага, много е хубаво и ароматно, ако има пресни гъби. Гъбите също така се измиват, нарязват се и се слагат, за по-голяма рехавост се получава в той. Това местна рецепта ли е? Тази рецепта я знам от моята майка. Моята майка, да е жива здрава в момента, е на 98 години навършени и е започнала 99-та и е жива и здрава и е подвижна. Така. Това е много хубаво. На какво ли се дължи това дълголетие и жизненост? Да ви кажа първо. Аз смятам, че това е ген, защото нейната майка също почина на 96 години. И то, може би, тя можеше още време да живее, но падна жената и след това вече много трудно се залежа и за това. Второ, моята майка води много здравословен живот. Тя спазва всички религиозни пости. Всички. И тези коледните пости, и тези великденските пости. И в събота и в сряда и в събота не консумира никакви животински продукти. И на това смятам. След като позапържиме малкото и добавяме доматките. Към той. И тя е хубаво така. Приготвим в това време магданозчето, подправките. Най-популярната такова тази ето е джоджина. И без магданозче не може, без джоджинче. През зимата, когато е, за всеки сезон, според мен си има, някога нашите баби не се консервирали нещата в буркани, както сега го правим ние. И тогава, през зимата правят се сърмички от зели. После започва сърмичките от лападис, после лозовите сърмички и после той от пълнени чушки и за всяко нещо си има. Тоест яде се според сезона. Според сезона, без да има никакви консерви, което според мен е също здравословно. Ти от колко време участваш в групата? Аз участвам в групата още от самото и създаване. Когато е преди, като начално, аз съм пенсионерка, учителка и в училище имаше такъв, имаше хор към училището и след това към читалището всъщност и слагам сега тези магданозчето и той и махам го от котлона. Котлона повече няма да ни трябва. Изключвам го.
И още малко остави от подправките. Не е хубаво червения пипер да се слага, за да не пригори и лош вкус след това. С това слагам червения пипер и малко черно пиперче за вкус. Сега запръщицата вече е готова и може да пристъпим към свиване на сърмичките. Точно така. Сърмичките, това е удобството, че листенцата са умекнали. Взимаме от плънката, като ги слагам така в началото, от широката част и загръщам, за да може ориза да не излиза от листото. И така го свивам хубаво и го нареждам в чиника. А след това го подреждам или в тавичка, или в гювече. Имам ще, такова в гювечето, после ще го печеме там в фурната. Добавя се, много важно е за сърмичките да се спази и пропорцията за ориза. Винаги на една чаша ориз слагам 3 чаши вода. И лекичко подсолена. Ето това и сърм. За да може да набъбне ориза. И в продължение. Не е хубаво на много силна такова, на силна фурна. Някъде към 200 градуса. Може след като заврят да се намали и на 180 градуса. Като ако е в тавичка, отгоре винаги слагам фолио, за да може, листата са много нежни и да не пригорят отгоре. Слагам фолиото. И за колко време стават? За час и половина стават. Готови на по-бавен огън. Всяко нещо, което е на по-бавно, става по-вкусно. На нашите майки и баби са били по-така вкусни нещата, защото на много бавен огън са на печка, не на нашите съвременни сега, те котлоните и той са по-бързи. И затова е хубаво на по-бавен огън. Споменахте, че в училище сте участвали в такава певческа група хор. Да, да. Много, много дълго време имахме. Но тогава не бяхме такъв изворен фолклор, ами бяхме хор така за градски песни. И след това вече към читалището, след като се пенсионирахме, аз съм вече 20 години пенсионерка. Жива и здрава, да сте достигнете и възрастта на вашата майка, баба. Моята майка също така е участвала в такива, пее в църковния хор. Така и след това е имало и такъв ръководител, който освен в градски хор е имало. Тя пее много хубаво и може би аз оттам. Между другото, моя пък баща, Бог да го прости, беше свещеник. И той пееше хубаво. И може би това са. Аз казвам, че наследствените качества са от голямо значение. А вие предадохте ли на някого умението за готвене, за пеене? Да, да ви кажа, моята дъщеря също готви, обаче не е такова. Сега е много са заангажирани с работа. Имам внучка и тя с повече със съвременните компютри се занимават и едва ли ще е такова. Но ми се радват. Много ми се радват, когато даже имам такава традиция, когато идват на Великден, ние винаги в баня до обед, някъде до 3 часа си посрещаме гостите. Но след това в 3 часа излизаме на Великденско хоро и играем Лазар, се казва нашият танц. И преди това задължително с моя малък внук Павел винаги си правим снимка. Имам най-малко 5-6 снимки на всеки Великден с него. И той, понеже така младеж и спортува,
е много интересно как е по-нисък, после става колко мен след това, една глава отгоре и така, но уважават моята така влечение към фолклора. А да ни разкажете малко за носията, с която сте облечени? Носиите са тази от нашите баби, но аз не съм коренячка банянка, да ви кажа. Моят баща от Войнягово, майка ми от едно съседно село, но аз от моите... имам брат и сестра по-голями, ама аз съм родена тук. И въпреки, че нали, не съм и, но съм, смятам, че съм банянка. И моята майка, като е дошла, тогава тя си е набавила, но и моята сватя на свикърва ми на дъщерята, тя ми помогна за някои от частите, които нямам такова, които аз нямам, тя ми помогна. И така, но ги съхраняваме и са, всичко е автентично, няма такова изкуствено нещо. Освен... На колко години е носията? Ами над 100 години. Над 100 години е носията и ние така си я харесваме и другите ни харесват, че сме пъстрички и сме така баби засмяни. Така. Надявам се да им се харесат, да. И тези сърмички. Да. Сега какво ги сега правим? Ще ги сложим, слагаме ги в гювеча и ще ги мушним в фурничката да се печат. Гювеча вече извън фурната. Да видим какво сме сготвили. Ами, дано всичко си е получило така сполучливо. Сърмичките са готови, запечени се и можем е така лекичко да ги сервираме в чинийката, като е хубаво, когато, ако не е по време на пости, може да се консумират с кисело млекце. Много е вкусно, като е с киселото млеко. И така, на всеки, който желае, в зависимост от апетита, може, като тук пропуснах обаче малко да кажа, че отгоре, ето както е тези, вижте, когато ги наредих, нали, одеве не го видяхме, слагаме няколко от той консервата домат. А и може или пресни доматчета, или отгоре доматчетата, които хеми така стават по-киселки и хубави са за яденето. Това е готовият вид вече на сърмичките. Ами, време е тогава, уважаеми зрители, да си запишете рецептата. Постни сърми. Необходими продукти. Листа от лападец 15-20 броя. Пресен лук 4-5 стръка. Морков 1 брой. Ориз 1 чайна чаша. Домати 1 чайна чаша. Сол, джоджен, червен и черен пипер на вкус. Майка е Я ною.
Преминаваме във времето на редовната ни рубрика Етнонаходка. Следва да ви представим групата за автентичен фолклор към Народно читалище наука 1904, село Стрелци, община Брезово, област Пловдив. Този състав, макар и камерен, спечели златен медал от участието си в 12-то издание на световния шампионат по фолклор World Folk. Ето защо днес заслужено попадат в фокуса на нашето предаване. И така, в този епизод на Фолклорна трапеза, във времето на рубриката Етнонаходка, поверяваме на певиците от Стрелци. Разболя се, мама Янка, на арабска нива. Арабе се, Янка Варди, Янка Богу моли. Миле Боже, прибери ма свежа. Здравейте, добра среща тук в град Поморие. За начало ще ви помоля да представите себе си, а след това и състава. Казвам се Стояна Генчева и съм ръководител на групата за автентичен фолклор при Народно читалище наука 1904, село Стрелци, община Брезово, област Пловдив. Какво ви води днес тук? Любовта към фолклора, към традиционния фолклор, пеем песни предимно от нашия район, наши местни песни, просто да ги популяризираме. Искаме да ги предадем и на идните поколения. Съжалявам, че сме толкова маничко. Бехме преди няколко години 12-13, но по естествени причини останахме пете, но не падаме духом и продължаваме напред. Искахме да дойдем на този форум, защото имахме и препоръка от Хисар, там спечелихме златен медал и искахме да дойдем да посетим и този световен фестивал, да представим нашето творчество. Какво е характерно за песните на село Стрелци? Пеят се жатварски, сидинкарски, хороводни песни, диалекта, говорим Ж, Н,
диалекта, опитваме се да го спазваме, колкото и да ни е трудно. Ние сме всички над 75 години. Средната ни възраст е 75. Все пак опитваме се да спазваме говора на нашето местно население. Вземаме песни от възрастни хора, имаме записани такива, които едва се разчитат, но това не е целта. Просто да запазим нашия фолклор. Имате много хубави носи. Те какви са, празнични, ежедневни, от кога датират? Ние изпълняваме и други песни. Просто групата представлява селото на различни празници, събори, форуми. Изпълняваме и патриотични, и народни песни. Имаме там друга носия, изработена, нали, специално. А това си е наша местна стрелчанска носия. Това е фустанела, казва се фустанела, с кенарени ръкави, кърпа с крайци, пендарите, те навсякъде са, и пристилките бродирани. Това са автентични пристилки, бродирани от нашите баби, майки и така нататък. Различни сме, защото всички хора имат различни вкусови и ние сме различни за това. Много ви благодаря за това интервю. Имайте хубава вечер в Поморие, слънчев бряг, и бъдете здрави. До нови срещи. Благодарим ви много. До нови срещи. Наистина, да носме живи и здрави, да се видим и до година. Всичко добро ви желаем и на вас. Погле
Джаубер каленчоло горе. Преди финалното изпълнение за днес бих искала да ви благодаря, уважаеми телевизионни зрители, за вниманието към фолклорна трапеза и всичко, което екипът ни се старае да ви покаже и разкаже. Следващата ни среща очаквайте другата седмица, когато ще говорим за традициите и трапезата на Димитров ден. До тогава!